Здравейте, здравейте! Аз съм Радо, вие гледате Love Guide и продължаваме да отговаряме на вашите въпроси. Първи въпрос, като тази селекция, избрани са хубави, сериозни, важни въпроси. Как да разбера кой размер презерватив ще ми стане? Най-големия винаги ще стане, но няма да ти бъде малък. Ще можеш да си го сложиш така или иначе. Шега е това. Как? Купуваш си 5 различни вида презервативи, опитваш ги и разбираш кой е твой презерватив. Реално в България презервативите нямат размери като S, M, L, X, X, нали? Има там някакви, които са 3 пъти XL и се продават в магазините за големи и това е много готина шега между всички твои приятели над 14. Но извън това, презервативите, които се продават в аптеките по супермаркетите, се продават като стандартни. Те имат примерно 28 мм, не съм сигурен за цифрата, им е диаметъра. И всичките са едни и същи. Помня преди много години бяха внесли някакви голямо количество китайски презервативи, които наистина бяха много малки. И беше много неудобно. Но надявам се сега това вече да не е така. Все пак сме в Европейски съюз, 2020 година. И всичко наред. Следващ въпрос. Чудих се до къде сме стигнали, но винаги стигаме до следващия въпрос. Здравейте, ако правим анален секс без предпазни средства, може ли да хванем болести? Можете. Да, в ануса има много бактерии, които всъщност не са предвидени в това ние да си търкаме нашите неща, интимни части точно в тях. Съответно, да, опасно е. Има различни бактерии, реално инфекции, които можем да хванем, може да ни сърби, боли и да не можем да правим секс 1, 2, 3 месеца заради тази лека анална авантюра. Затова винаги отзад с презерватив, като сменяте отзад и отпред, сменяте и презерватива. Имате си един за отзад и един за отпред. И не ги сменяте. Много е важно. Ето! Искаме сериозни въпроси и да сериозни въпроси. Искам да споделя нещо с весела. Кажи. Значи, харесвам преподавателката ми по икономика. Обаче тя си има мъж и две деца и на 42 години някъде. Редно ли е пред 7-ми курс да й кажа, че харесвам и съм влюбен в нея, да й подаря цвета и да покана среща? Това звучи като сценарий за порнофилм. И по-скоро за турски сериал. Не, моля те, не го прави. Мисля, това е супер нередно по много причини и сега ще ти изборим няколко от тях. Първо, публично такова нещо ще бъде изключително унижение както за теб, така и за учителката. Нали, това, че ти си на 20 или на 21, 2 или на колкото си години и всичко ти е купон, жени, гаджета и еди какво си, хората са положили усилия много сериозни да станат преподавателка по икономика, да има мъж и две деца и ти можеш много да я унижиш и много да да не й помогнеш, да й попречиш с личностното и развитие, което ако наистина харесваш, не трябва да го правиш. Същото ще се случи и с теб, защото тя, нали, няма ти да й кажеш обичам те, ето ти цветела на среща, тя ще ти каже да и целият клас да си мисли, че ти си големия Дон Жуан, ще бъде точно обратното. Тя тотално ще те отсвири и класа ще бъдат... Много се надявам да не си хващал някакъв бас с някой, че ще го направиш и ти сега заради този бас искаш да се докажеш, че ти го можеш. Да, със сигурност всеки може да се изложи и може да се изложи винаги, когато го иска. Но случая не е такъв, в случая са заложени човешки души, както се казва, и това не е шега. След това продължаваме натам, че тя като учител, ти като ученик или преподавател и студент, каквито са един отношенията, вие не може и не трябва да имате такъв тип интимни взаимоотношения или поне това да не бъде публично. Не ги гледай във Франция Макрон и жена му какво се случва. Това са някакви сериозни изключения, които са готни вдъхновения, но не трябва да ни карат да бъдем глупави. Ако обаче решиш да всички неща, които изговорихме да ги отхвърлиш, най-важното, което трябва да знаеш, че трябва да бъдеш максимално дискретен. Такова, ама на никой да не казваш, дори на най-добрите ти приятели, защото тия неща, те излизат, разбират се и може да пострадаш много и ти, и тя,
като преподавател и като личност. Продължаваме напред. Правих секс без презерватив и няколко дни по-късно имах гъбички, възможно ли е това? Щом имаш гъбички, значи е възможно! Уоу, уоу! Виж, истините не са само в интернет и може би COVID-19 съществува. Да, ето, това са нещата, за които говорим. Трябва да се правят, да се прави секс с презерватив, защото има инфекции, които се предават от един, ако вече не си отишла на гинеколог или съответно на уролог, той ще ти каже какво ти е и с какво трябва да се лекуваш. Това няма нищо страшно, което да те убие, но примерно може да не можеш да правиш секс един месец или два месеца. В бокса си. Тъпо, грешка, нищо, ще се правиш и няма да е проблем. Следващ въпрос. Може ли да забременее момиче дори и да не е идвал първият цикъл? И втори въпрос, на колко годишна възраст идва първият цикъл? Така, започваме отзад напред. На някои може да им дойде на 10, на други може да им дойде на 15. Това няма точна дата или на тебе на толкова, на онзи на онолкова. На първата част на въпроса, да, може да забременее, защото реално ти не знаеш кога ще ти дойде цикъла, а щом има кървене, значи вече има яйцеклетка, която се изхвърля от тялото. Съответно, може да си оцелил точно този прозорец, в който яйцеклетката вече се е озряла, готова е да бъде оплодена един вид, тя е в овулация, тя до този момент не е имала кървене, вие си мислите, че никой, че тя няма цикъл, но точно в този конкретен момент, па, първа яйцеклетка, първо бебе. Ха, как ви звучи? Тъпо, за това използвате презервативи, моля ви се. Първо. Второ, не ми звучи много разумно да се прави секс с момиче, което все още не е дошъл на естуралния цикъл. Предполагам, че ще ме разберете. Последен въпрос. Здравейте, много се тревожа. Защото с приятели ни правихме нанес секс, без той да свършва. Има ли шанс от забременяване? Момчета, не знам как ги мислите вие тия работи. Но, истината е, че аналния секс трябва да се прави с презерватив. Първо, защото там е мръсно, както говорихме по-рано преди малко. И второ, защото когато има еякулация в вашето дупе, то е много близо до вагината, а там, когато правите секс и сте възбудени, всичко е много хлъзгаво и сперматозоидите могат така по неведоми пътища да стигнат, да излязат и да влязат пак. Това са такива тотални вероятности, които докторите ще кажат, това не е възможно. Но всъщност имаме приятели, които така си направили децата. И те са хубави деца. Страхотни са. Но да, има такива случаи, случва се. Така че пазете се и просто ползвайте презервативи. Много лесно. Аз съм Радо, вие гледате Love Guide. Ползвайте презервативи, дори когато правите анален секс, защото както виждате, нещата се случват и хората ги споделят. Същото важи и за нормалният вагинален секс. Ползвайте презервативи и там, за да не забременеете и за да не хванете гъбички. Чао, обичаме ви и до скоро!